Така, днес може да решите да вечерите пица. И това означава, така ще хиперболизирам малко, но ако приемем, че се фокусирате върху това всичко да свършите самостоятелно, ще използвам метафората за приготвянето на пицата с метафората за това какво правите или какво пропускате да направите, когато стане въпрос за работа с вашия екипта. Да се върнем към примера. Ако решите да вечерите пица, и решите да абсолютно 100% самостоятелно да я приготвите, това не означава просто да съберете бършното и всички тези неща, които се случват в кухнята. В по-екстремалния случай това би означавало, че трябва да посеете пшеница преди няколко месеца, за да си направите бършното. А това би означавало, ако на 100% самостоятелно искате да си направите тази пица, да сте посяли домати отново преди няколко месеца, за да си направите доматен сос, да посадите гъби и да ги отгледате, така че всичките тези продукти, които са необходими за една пица, да си ги произведете самостоятелно. Но. Вместо да си ги произвеждате, можете естествено да ги купите от някой друг, който вече е положил няколко месеца усилия за да ги създаде, така че вие да не се занимавате. Или пак най-лесният вариант, може просто да се обадите по телефона и да си поръчате онлайн и след 30 минути тази пица да бъде при вас. В този последния случай се доверявате на десетки, ако не и на стотици хора, да са намерили начин да координират усилията си от създаването на продуктите до доставката на топлата пица пред вратата. Вероятно може да се отгледате самостоятелно домати, гъби, всичко останало за една пица, но повечето хора не го правят. Всъщност аз дори не познавам някой да го прави. Но в този случай, защо тогава ръководители на екипи прекарват толкова много време да съдят домати, да берат гъби и общо зато да се занимават с неща, които някой друг може да направи много по-бързо и по-добре от тях. Да спести изключително много време, да се занимава с координирането на... Представете ли си само каква машина е, ако трябва дори да не го направите вие, но само вие да координирате правенето на продуктите за тази пица, не само това, което се случва в кухнята, но за брашното, за гъбите, за мая и какво ли не. И какво излиза е сега? Доверявате се на стотици непознати да създадат продукти и да ви доставят гореща пица до вратата. И също време, може би не се доверявате на собствения си екип да направи неща, които той може да свърши самостоятелно. Ще повторя, защото това е действително е много фрапиращ пример. Че как така, без проблем се доверявате на абсолютно непознати хора, да се координират и да ви доставят нещо, с което ще вечеряте, абсолютно без да ги познавате по именно кой е направил брашното, кой е заседел пшеницата и така нататък. И в същото време не се доверявате на 100% и напълно на хората, с които работите, те да бъдат самостоятелно организирани, те да си свършат работата по начин, по който могат да я свършат. Това може да ви звучи нелогично, но то реално си има едно логично обяснение. И този епизод, скъпи слушатели, ще го затвориме с този въпрос. Защо според вас се доверявате на непознати хора да ви доставят пица и в същото време не се доверявате по същия начин на хората във вашия екип да си свършат работата и да ви доставят резултатите, за които сте се събрали? Подълбайте малко, за да видите защо се в единия случай на 100%, а в другия случай не съвсем, за да можете реално да извикате тази мислова нагласа или тези действия, които правите по отношение на пицата, да ги прехвърлите в собствена си екип. Това беше за днес.